Здравейте на всички, аз съм Килър, а това е Майнкрафт без лаг. Защо ли е Майнкрафт без лаг? Защото не ми лаги, не знам защо. И имам адска звезда, която направо е енчантната от връх Еверест. Кой ядеш бе, коне? Тако искам. Значи това е кона на един приятел, а това е кона на един приятел. А къде ли е моя? О, не! Това е моя! Той е голям пич! Извинете защото съм малко по-насилен, но не казвайте на баща ми, защото ще ме убие и ще ми каже, ще пръдна. Не шегувам се, бе. Опа, това е кита. Нали има кито с такива неща, моят пак кит е адската звезда. Ба, стига с маниера в клипа, ба. Така, ба. Чувствате няма да показвам какво има. Сега ще ви покажа Home Spawn. Защо се е Home Spawn? Сега ще видите. Има плагин, да знаете, който ви дава на когото или да е, на каквото или да е, не ви пука, ама ви дава такова. Дава ви главата. Ето, дори на Iron Golem ми даде, а тук дето е умрял. Защото аз ги пуснах, има страхотна идея. Тук да ги пусна, Iron Golem да ги убива и на готово да си получавам това XP-то. Сега ще ви покажа градинката ми, конете ги видяхте. После честрума, къде спа и това ще е целият клип. Гледайте Великото слънце. Кусания абадибада. Не знам песента, защото гледам тъпи детски, като влазве хора. Това е грозния замък. Забравяй да ви кажа, че съм построил грозен замък. Сега Home Spawn Login What the fuck. Аре бе, тъпа команда. Kill Start. Да знаете, не им пука, че сте ми видяли тъпата парола, но все пак сървър не е публичен. Пробвах се няколко пъти да стане публичен, но вие не ви пука и си серете на майката. Ето, значи 22 кила с меч, 2 умирания, килстринг, демек 20 убивания с лък. Ако сега ще убивя... Без да исках на F5. Фок. Защо така? Обага, заделих от тялото ми. Не ми пока. F5. Опа, F4 без да исках на... Какъв съм пич. Значи сега ще убия ето тази крава за доказателство, че... доказателство, че няма да ми излезе 21, ще ми още 20. А Радито 11.0 не знам какво е. Това е градината ми, без да иска стъпнах на едно. Нещо се там. Този лък, познайте откъде го фанах? От водата, естествено е. Горе имам, в честрума имам и книги, няма да го показвам сега. Ами ще го покажа точно сега. Може да ме чувате малко по-тихо или малко по-пимприл. Разбирате ли ми? Пимприл. Да имаме по-силно. Не знам защо викам пимприл. Може би защото съм една книга липсва. Може би защото я използвах за енчантинг.
Това е моето дневниче, никой няма да го чете. Защо? То съм пич или про. Не знам какво съм, аре. Аз си спомням, че съм само килър и че това беше епизода и да очаквате скоро още много, защото искам да се извиня, че не съм снимал около няколко седмици покрай това училище, но аз ви казвам, че има шанс да не снимам през седмицата, но през уикендите очаквайте там поне 2-3 клипа, не повече. А може би и 0 клипа, защото не винаги съм на линия, така се каже. Може да си отива в един град там да видя баба и дядо. Да, баба ми и дядо ми живеят в град, нека вашето в село, а? Какво ще ми кажете? Та и да, това беше... Който чува кокошка, да ми каже, защото аз играя с кокошки. Не, честно, чува се кокошка. Аз се чуда да ви покажа едно нещо и като мисля, че сега ще го направя, за това връщам след една секунда. Ето е демонстрацията. Значи, ето вижте, нали, имам... Ето го. Така, ето го. Имам 22 кила. Сега ще го убия с лък. И трябва да умре. Умри, бе! И той умря. Сега вижте киловете ми. Слъг. 21. Плюс още един, защото съм пак се счита за убит. И това беше от мен. Очаквайте клипове, които да са на 10 минути, защото открих как да снимам за 1 час и 10 минути, но мога и да снимам повече. Аре,